На кафе ни запознават с японското социално явление – хотел Капсула. На единия етаж има тоалетни, които са само за мъже. Самият хотел, в който аз се намираме, само за мъже. Тук жени не се допускат. Мен ме допуснаха, тъй като имаме разрешение да снимаме. Типично по-японски. Допускат се само туристки с фотоапарати и камери. Хайде сега всички да се вземат тръвките и хавлиите, защото ще ги водим на какво? Също така има баня, която е обща баня, в която се къпат абсолютно всички мъже в хотела. Влизат заедно. Ох, баня, ох, селската баня, голям хит. Сега ми се изясни. В хотел, в който всички мъже влизат да се къпят заедно, така или иначе нямат нужда от жени. Преди малко бях там, обаче менеджера на хотела естествено не ни позволи да снимаме наживо, да покажем хората, които са вътре. Брейче сприхав менеджер. Какво пък толкова странно има в това телевизионен екип да снима в банята, докато всички гости на хотела се къпят? Но аз успях да видя тук-там някой гол японец. Ай, честито! Да отидеш в Токио и да не видиш гол японец е все едно да отидеш в Рим и да не видиш папата. Но аз успях да видя тук-там някой гол японец. Айде! Диана не си е губила времето в Япония. Проучила е из основи привичките на мъжката част от населението. Добре, да, ако са семейна двойка, примерно, какво се случва? Нали само за мъже? Ако са семейство? Ако са семейство от мъже, може. Само да не ги види японският Волен Сидеров. Абсолютно всички мъже в хотела влизат заедно. Чига, бе! Но да видим какви особености на японския мъж е усвоила още Диана Тодорова. Докато се разхожда вчера, един японец повърна буквално пред мене и остана... Снима ли го? От кога си мечтая да си кача снимка на повръщащ японец във Фейсбук? Хиляди хора ще им го харесат. Не можах да го снимам, защото той просто толкова бързо и силно повърна, че той дори ме опръска и аз направо стресирах се, изплаших се много. Ама какво им става на тия японци? Събират се коч компания, къпят се заедно, а като видят жена, повръщат. Толкова бързо и силно повърна, че той дори ме опръска и... Не върви на добре тоя свят! Имаше много други, които срещнах вечерта в метрото, които също бяха пияни и залитаха напред-назад. Но това явно е нормално за нощно Токио. Работата е ясна. Мъжете в Япония са го ударили през просото. Или по-скоро през ориза. Докато се разхожда вчера, един японец повърна буквално пред мене.